Първо да ви се представя. Аз съм доктор Петър Найденов. Работил съм цял живот като детски лекар, като само първите 8 години съм работил с химически лекарства и после се преориентирах към хомеопатията. Основател съм на професионалното обучение по класическа хомеопатия и се представям като холистичен лекар. Работя с супер храните на Аквасорс от 1996 година насам. И съм дипломиран, сертифициран Бахов терапевт и съм специалист по хомеопатична детокс терапия. И нея съм я въвел в България. Автор съм на книги и учебници, ходил съм по телевизиите насам-натам и съм завършил ето тук всичките тия работи. Медицинска академия, Лондонски колеж, Международна академия по хомеопатия, Международна школа по хомеопатична детокс терапия и за цветята на доктор Бах съм ходил и съм завършил в Великобритания в Баховия център. Казвам ви го това не за да ви се фукам, а просто за да знаете, че не съм човек, който е така ще си измучи от пръстите нещата. Напротив, всичко, което съм го сложил в тази презентация, аз много съм го мислил. И съм достатъчно компетентен, за да мога да ги кажа тези неща. По принцип, антибиотиците са едно от много големите открития в медицината, обаче винаги са били спорни, защото изписват се за щяло и нещяло, особено напоследък. И най-голямата грешка е, че се изписват и при вируси, където антибиотиците нищо не могат да направят. За вирусите правилното е да си укрепим собствената имунна система. Освен това, микробите постепенно развиват резистентност. Това се смята за един от най-големите проблеми на съвременната медицина. И родителите, понеже не разбират и като видят, че с антибиотик на детето температурата спада и си мислят, че кой знае какво, нали? И се съгласяват да се дават антибиотици на децата им. Обаче има много големи последствия от това, които сега ще ги разгледаме. Едните последствия са свързани с прякото токсично действие на антибиотиците върху нервната система и сетивата. Например, от стрептомицин се получава оглушаване. Или пък от амикин или други такива може да се получи бъбречна недостатъчност. И тук има също така алергизиращо действие, което се получава не от първия път, а от втория път. Нали? Първия път се алергизираш и втория път можеш да получиш най-различни проблеми алергични. Като те в редки случаи са много страшни, но в други случаи могат да бъдат включително и почти незабележими. Има такива антибиотици, които водят до увреждане на зъбите. Например, аз съм типичен случай, защото са ми ги давали като малък точно тия. За съжаление, това е вече невъзвратимо и после то се отразява цял живот. И тук е момента да ви кажа моята лична история. Аз съм бил на една годинка и съм се разболял от коклюш. И оттам здравето ми е тръгнало назад и съм почнал непрекъснато с ангини и с сливици и такива работи. И понеже мама тогава тя не е знаела нито за водорасли, нито за коласта, за нищо. И само с антибиотици. И за мен антибиотиците бяха едва ли не ежедневие. И от това нещо много ми се повреди здравето. Получиха се най-различни проблеми с черния дроб, с очите, с кожата и така нататък. И за съжаление, така, в началото на живота си съм бил доста болнав. Някъде може би до към 35-40 година. От тогава насетне до сега съм на 64 години и половина. Не съм взимал антибиотици, освен в съвсем така крайни случаи. Като казвам крайни случаи, например, когато ме оперираха за кръка, нали, да ми сменят ставата, тогава нямаше как, няколко дни взимах. Но това ми е за тия 20 и няколко години. И даже после те ми бяха изписали антибиотици в къщи да си ги взимам и аз от една страна ги гледам тях, от друга страна си гледам моите любими водорасли и коласта и така нататък.
И антибиотиците си ги бях купил като съвестен човек. И след това ги изхвърлих в кошчето и започнах да си взимам от водорасите и от коластрата. И слава Богу, всичко беше наред и с краката и до сега така. Мога да ви разправям истории, но така най-фрапантната история беше с моя псориазис, защото аз имах псориазис и успях да се оттърва от него. Така че сега помагам и на други хора с псориазис. Както и да е. Така, много важен проблем е черния дроб. Защото в черния дроб се преработва всичко, което влиза през червата, пък и въобще изобщо. И черният дроб се уврежда от антибиотиците и тогава хората са склонни повече да дебелеят, защото черният дроб от него зависи въобще обмяната на веществата. И много важно е храносмилателната система и по-точно има един синдром на пропускливите черва, който се получава точно от антибиотиците. Защо? Защото се уврежда полезната флора в червата. И тогава става така, че червата стават по-пропускливи и през тях в организма започват да навлизат най-различни неща, които не има там място. Някои от тях са токсични и натоварват делителната система, черния дроб. Други могат да отидат, те са алергизиращи и могат да отидат и да се свържат, например, с ставите или да се свържат с панкреаса и тогава срещу тях да се получи така наречената автоимунна реакция. То не, че е баш автоимунна. Тук сега ще ви... Я да видя как ще бъде. Искам да ви рисувам на бялата дъска. Ето така ще стане, да. Ето, то малко е трудно да се рисува, но все пак. Нали? Ето, ако това е червото, а тук е кръвта. Ето, тук е кръвта. И ако тази стена на червото стане по-пропусклива и в храната има белтъчини или още пептиди, които те са като едни дълги вериги от аминокиселини. Така да го кажа. Когато са повече от еди колко си на брой, те вече алергизират. Нали, целта е от белтъците да се получат пептиди, които са по-къси вериги и вече тия пептиди да се разделят с ензимите на отделни аминокиселини или на малки пептидчета, които не са алергизиращи. Тоест, тялото разпознава по-дългите вериги от аминокиселини като чужди. И това са така наречените алергени. И когато тук има дупка в червото, поради това, че червото е било увредено от антибиотици, нали, здравото черво тук има един предпазен слой от микроби, полезни, наречени пробиотици, които го пазят, да не се уврежда. Антибиотиците минават и тия всичките неща ги изтрепват, на тяхно место почват гъбички, които възпаляват червото и го правят пропускливо. И тогава, когато влезе някакъв алерген, нека да го кръстим с буквичката А, в кръвта, този алерген може да отиде къде ли не. Ако отиде в панкреаса и се свърже с него, с тези клетки, които произвеждат инсулин, организма образува антитела срещу този комплекс и унищожава клетките, които произвеждат инсулин. И затова се получава диабет от първия тип. Почти винаги, където има диабет от първия тип, преди това са давани антибиотици, и то не само един път или два пъти, и след това, след известно време се получава ето това нещо. Тук понякога помага, понеже се смята, че в млякото има такива пептиди, нали, в казеина, които могат да го направят това нещо. И затова деца, които са на изкуствено мляко и които са им давали антибиотици в анамнезата, след време могат да го докарат до диабет. И това е само трябва да има предразположеност, та са дълга и широка. Само ви давам един пример. Или възрастни хора, които по същия начин тези алергени отиват и се свързват се с ставите. Ето това, тук ще ви нарисувам една става. И два кокала. И тук има ставна капсула.
И тук има най-различни неща, които се случват, но тези алергени като дойдат тук и започват антителата да ги унищожават и се получава автоимунен артрит, така наречения ревматоиден артрит от медицината. И така нататък, и така нататък. Всичкото това е свързано с проблемите от антибиотиците. Така, сега пак споделям тази картинка. Освен това от антибиотиците се получава и анемия, левкопения, тромбоцитопения, т.е. увреждане на кръвотворението, предразполагат към гъбични инфекции, особено кандидозата на устата, на гърлото, на червата, на кожата, на влагалището, на пикошните пътища. И фактически сега ето аз имам едно такова момиченце при мен като пациентче, което той е с инфекция на пикошните пътища, за която дават антибиотици, което това е все едно да наливаш бензин в огъня. Защото след всеки антибиотик се почват гъбичките и където има гъбички, там се получава разраняване и предразположение към други инфекции. И понеже в организма нормално има ешерихия коли в червата в големи количества, и те не могат да се задържат само където има мястото, ами отиват и в бъбреците. И за това нещо антибиотика може временно да потисне ешерихия коли, но не може да я премахне никога. И това дете, ако продължава на антибиотици, е осъдено цял живот да си я влачи. Така, специално при децата е много важно това, че които взимат антибиотици не могат да развият напълно потенциала на природата. Аз съм пример такъв. Моят баща, Бог да го прости, той беше по-висок от мене. Те са високи, а пък на неговата сестра децата са всичките са над 1,90. А пък моя брат е почти 10 см по-висок от мен. Причината каква е, че аз като дете съм бил на антибиотици. За сметка на това обаче, като се потисне черния дроб и му се на човек забави обмяната, и такива деца са склонни и към напълняване. Някои отслабват като чирози, а пък други пък стават дебели. Тук, чакайте само секунда. Така. Имаме, освен това, един много голям проблем, че детето не се научава правилно да се бори с инфекциите. Защото антибиотиците пречат на съзряването и естественото функциониране на имунната система. С две думи, антибиотиците влошават живота на децата и родителите трябва да се научат да си пазят здравето на децата с естествени методи и средства. Сега нека да ви кажа малко за нивата на здравето. Нивото на здраве на всяко дете се определя от това в какво положение са били родителите по време на зачеването. Защото те от една страна дават наследствеността, а от друга страна, в зависимост от това дали са взимали някакви неща, пияни ли са, дрогирани ли са, нали, някакви други работи, такива химии, някакви и така нататък, това всичкото се отразява на първите дни на живота на оплодената яйцеклетка. И също така, оттам нататък вече зависи от това какво е положението на майката през време на бременността. Дали взима майката някакви лекарства, това всичкото, знаете, пак се отразява. Раждането е от голямо значение, не само за здравето, но и за целия живот на детето. И след раждането нивото на здраве се определя от това дали детето е получило ваксини, по какъв начин се храни, дават ли му се суперхрани и добавки, живее ли в състояние на стрес и така нататък, и как се лекува също така. Когато детето се лекува с антибиотици, те потискат здравето и влошават нивото му на здраве. А когато се лекува по правилния, подходящия цялостен и холистичен начин, то успява да се задържи на едно високо ниво на здраве. Значи, основно съвременната медицина, така наречената конвенционална медицина, тази, която други я наричат научната медицина или даже немците най-добре, те я наричат Schulmedicine. Schulmedicine, което означава тази, която се преподава в сегашните
училища по медицина. Тези училища по медицина на времето са били подкрепени от Рокфелер, който след като е забогатял от нефт, е разбрал, че ако произвежда лекарства, може да бъде още по-богат. И тогава той целенасочено е подкрепял само този вид медицина, която с помощта на лекарства, и то химични лекарства, работи, защото те могат да бъдат патентовани и да се произвеждат само от тая компания, която ги е открила. Докато хомеопатичните не могат да бъдат патентовани, всеки може да си ги произведе и те са значително по-евтини от другите. И съответно, затова той е решил да потиска хомеопатията, а пък да подкрепя тази сегашната медицина. И постепенно са се присъединили и други, и трети, и десети. И знаете, сега всичките видове медицински заведения представляват един вид, една голяма машина за пари, където се очаква, че човека ще пие антибиотици химични, и пък после ще пие и за страничните ефекти и така нататък. От съвременната медицина са останали някои неща, които са окей. Едното е животоспасяването, другото е хирургията, също така акушерството и гинекологията и вероятно и още някои други неща. Но много от нещата, които се правят в момента в медицината, това е потискане, което води до постепенно влошаване на нивото на здравето. И обикновено такива възрастни хора, които са здрави, ще ги питате и те ще ви кажат, че те почти не са приемали никакви лекарства цял живот. Такива хора, които са по на 90-95 години и повече, както например моя дядо, той единственото, което взимаше, беше едно хапче за кръвно и то от време на време. Тоест, също така, като отидете на такива места, където хората са дълголетници, там обикновено медицината е доста далече. Тук това е много дълга тема, нали? Но по принцип да знаете, че лекуването с конвенционалните лекарства в много случаи потиска симптомите и от това се влошава нивото на здраве. И че трябва да лекувате децата си холистично, ако искате те да бъдат здрави по-нататък цял живот. Имайте предвид, именно в детската възраст се залага нивото вече на здраве на по-възрастния човек. Въпреки че има и една друга такава система, която казва, че на всеки 7 години ни се сменят клетките и ние, ако успеем 7 години да се задържим по определен начин, може и да си вдигнем нивото на здраве след това. Така, когато говорим за антибиотици, те се дават срещу микроби. Микробите се развиват, когато имунната система не ги контролира, т.е. когато тя не е достатъчно силна. Нейната задача е да се бори с микроби, демеки инфекции, с алергии и с ракови клетки. И тази имунна система се състои от взаимно свързани органи и системи и тъкани и клетки и нейната сила зависи от различни фактори, един от които е наследствеността, но после зависи точно ваксините, емоциите, храненето, лекарствата и много други. Нали знаете, когато човек е под много голям стрес, той на момента се държи и в момента, в който му мине най-голямото напрежение, обикновено се разболява. Защо? Защото има така наречената психо-невроендокрино-имунна система, което означава психиката през нервната система влияе върху ендокринната и върху имунната система. И затова един човек, примерно, може да е супер тъжен и да се развие някаква пневмония при него след известно време. Тоест, психиката и тялото са свързани. Това вече всеки го знае. Имунната система е страшно важна, защото тя буквално ни поддържа живи и тя трябва да знае кое е лошо и кое е добро от всичките тия микроби. Значи в човешкия организъм ние сме като един хотел за микроби, живеят около 1000 вида микроорганизми и на една човешка клетка се падат 10 клетки микробни. И тези микроби се наричат, някои от тях са симбиотични, т.е. такива, които ние с тях сме в симбиоза, демек всеки един на другия осигурява добри условия за живот.
а други се наричат паразитни и така нататък. Дълга и широка. Важното какво е? Когато създадем подходящите условия, организмът може да се справя с инфекциите и всеки път, като се оправи от нещо, той става по-здрав. И това, което не ни убива, ни прави по-силно. Тук моля някой да си заглуши микрофона само. Аз ще това нещо. Момент. Някой, който е влязал, не си е заглушил микрофона. Ето да, сега ще го заглушим. Всичките ви заглушавам, после вие ще можете да си ги отглушавате, ако искате. Така. Продължаваме нататъка. Виждате, всичките тези органи тук са свързани с имунната система и когато ние предприемеме такива мерки, за да ги укрепим, и имунната система става по-здрава и съответно по-малко боледуваме. Какво ни трябва, за да се справяме с инфекции? Да имаме активен собствен имунитет на първо място. Да осигуряваме и готови антитела. Да си укрепиме бариерите срещу инфекциите. Това са обикновено лигавиците на дихателната и храносмилателната и отделителната система, но също така и кожата, но тя вече е по друг начин. Да си възстановим правилните бактерии, наречени микробиом в организма, да осигурим необходимите витамини, минерали и антиоксиданти, да имаме подходяща диета и начин на живот и като се лекуваме, по възможност да се лекуваме с холистични методи, а не с потискащи. Ето съвсем накратко какво препоръчвам за активиране на собствения имунитет, за да се справяме по-добре с вирусите. Ние трябва да си произвеждаме съответните антитела, които се произвеждат от определени клетки в човешкото тяло и тези клетки се подхранват от микроводорастите много добре. Установено е, че микроводорастите са идеалната клетъчна храна и тя е в състояние да ни даде на клетките всичко необходимо, за да заработят те по-правилно. В това число те не са само за имунната система, те са на ниво супер, т.е. те са супер храна на ниво клетка. Всяка клетка в организма от тях започва да работи по-добре, защото се подхранва. Те са много лесно усвоими, много пълноценни като храна, съдържат всичко необходимо и така нататък. Втората стъпка е да си осигурим готов имунитет. Дори тогава, когато не ни е толкова добър имунитета, ние можем да внесем готови. По същия начин, по който в момента Украйна внася войници, нали, и оръжие от чужбина, за да може да се противопостави в войната. По същия начин и ние във войната с микробите можем да внасяме на готово някои неща. И тук това е на първо място коластата, която има антитела против 20 вида вредни микроби и така наречените растежни фактори или по-скоро фактори за възстановяване на тъканите. И това помага на организма да се справя с инфекциите, защото от една страна антителата, готовите, унищожават 20 вида микроби, а от друга страна растежните фактори възстановяват увредените лигавици и увредените тъкани. Тоест, хем активно за лекуване на инфекциите, хем за възстановяване на самия организъм. И третото нещо са здравите бариери. И това са нашите лигавици, през които микробите или проникват, или не проникват. И те се подхранват много добре в комбинацията от водорасли и есенциални масни киселини. Тези есенциални масни киселини ще ги разгледаме след малко какво представляват. Освен това, особено в такива случаи, когато едно дете много е боледувало и много е взимало най-различни химии, задължително трябва да се погрижим да му се възстанови микробиома, което става с пробиотиците. Това са полезни бактерии, които като се размножат в нашия организъм ни пазят от вредните микроби. И когато давате антибиотици, пробиотиците се унищожават и после трябва да се попълват. Запомнете ги добре тези, които са на актасор, защото те са с много голямо количество активни колониообразуващи клетки. Ако ги сравняваме с биогая, например, те са стотици пъти по-активни и по-силни в същото количество.
Тоест, това е на много високо ниво пробиотик, с много добър ефект върху организма, който за цените, нали, цената, на която го купувате него, е по-изгодна, отколкото ако си купувате биогая. Защото за да постигнете същия ефект с биогая, трябва да взимате двойно-тройно количество. А пък знаете, че децата те трудно приемат лекарства и затова, когато е нещо по-концентрирано, по-добре ще бъде. Така че възстановяването на микробиома е задължително условие. И оттам насетне вече подсилването на организма с някои натурални хранителни добавки, например източници на витамин Д, на витамин С, на други витамини, коензими и така нататък. Антиоксидантите са тук също, те са за предпазване на клетките от разрушаване. И трябва да се алкализира организма, т.е. да се наблегне повече на растителната храна и също така горещата вода, сода бикарбонат, компреси, билки, патогонни методи и прочее. Това, което ви препоръчвам като холистично лечение, основно са две неща. На първо място е хомеопатията и на второ място е натуропатията, която тя е свързана и с храненето, и с тези добавки, нали, и така нататък. Разбира се, ето на това момиченце аз съм му препоръчал да си взима една билка, която е полезна за пикошните пътища и намалява инфекцията там. Това е червената боровинка. Също така да взима чесън, защото това има естествени антибиотични действия и така. И също така много препоръчвам при хроничните случаи цветята на Бах, защото цветята на Бах са свързани с емоционалното балансиране. Но това вече си е, когато, нали, ако решите да си доведете някоя майка детето при мене, аз в личен разговор обсъждам и гледам хороскопа на самото дете, за да видя къде точно е проблема, защото при всяко едно дете са различни неща, които са слаби и трябва да се укрепят. Нека сега да се концентрираме само върху това, което вие можете сами да правите, без никаква вреда за детето, гарантирано, че ще подхраните и ще подсилите неговия организъм. На първо място трябва да му давате така наречените водорасли, микроводорасли. Те са два вида, афа и спирулина. И в този продукт зелена енергия, те са комбинирани с люцерна, която наименованието научното е алфа-алфа, която идва от арабски, баща на всички храни, и която също е много богата на аминокиселини, витамини, минерали и микроелементи. Тук искам да обясня, двата вида водорасли, афа и спирулина, са двата супер храна номер 1 и номер 2. Като малко се спори кое е номер 1, кое е номер 2 и затова се взимат едновременно, но афа специално стимулира мозъка и също така стимулират костния мозък, където са лимфоцитите и макрофагите, където се произвеждат. И затова тя е много добра за имунитета. А пък спирулина осигурява като цяло енергия. Ако трябва да... Тук даже аз мисля да сложа една картинка на човек с неговите 7 енергийни центъра. Афа и спирулина действат. Афа действа повече на горните енергийни центрове, а спирулина действа повече на средните. А пък люцерната действа на най-долния, който е свързан пак с имунитета, на коренната чакра. Значи, корените на люцерната проникват до 20 метра в земята. И затова тя оттам извлича всичко, което е необходимо, за да расте буйно. И затова тя е толкова мощна храна. И аз затова така я обяснявам най-лесно, нали, че върху най-долните части действа, които са свързани с оцеляването, демек имунната система и размножаване. И когато взимате зелена енергия, вие стимулирате от първата до седмата чакра всичките. Това вече не е актуално. Аквасорс реши да го преустанови, защото наскоро направи едно подобрение в основния продукт, който е, нали, зелената енергия. Подобрението беше, че преди се използваше скрита люцерна,
която все пак малко повече дразни, нали, специално за бебенцата. А сега вече се използва изсушен сок от люцерна, който въобще не дразни и затова вече този продукт може да го даваме от първия ден на живота, чак до последния. И вече отпадна нуждата от другия продукт, така че просто го забравете, още не съм имал време да го изтрия. Така, втория продукт, който ви обръщам внимание, това е коластрата или по-точно Колактив 3. Той съдържа 3 съставки. Едното е коластра, където са готовите антитела срещу 20 вида микроби, плюс малко. Извинявайте, плюс 10 растежни фактори за клетъчна регенерация. Тя, освен че действа добре като един готов имунитет, също така подобрява растежа и развитието на децата. И когато едно дете, което сте го подпукали с антибиотици и ходи насам-натам с сенки под очите и като глис слабо, като му включите в диетата и този продукт Колактив 3, след известно време да брандисва и почва да расте. Ще ви дам един пример, той е фрапантен пример, с едно детенце, което на 6-тия месец от бременността отиват на ехограф, огромен проблем на детето, целите гърди се напълнили с вода. И казват така, вероятно, защото майката е боледувала от нещо и детето е хванало инфекция и сега е получило излив в белите дробове, демек в гръдния кош. И този излив притиска сърцето и са и казали, ако искате да ви спасим детето, трябва веднага да го извадим и да му направим пункция и вече, нали, да го държим в кувьоз и ако му е писано да оживее, ще оживее. И точно така правят и това дете ми го доведоха на 3 годишна възраст с огромни проблеми. Това въобще не можеше нито да говори, нито да ходи, нито нищо. И му дадохме от коластата и зелената енергия. Минаха се няколко седмици. Майката, като дойде, тя казваше, докторе, аз не мога да повярвам на това дете, вече му се хваща тлъстинка. Нали, то доскоро беше като един ходещ скелет. Пораснало е 8 см и 4 кг за 0 време. Говорихме за няколко седмици, месеци. Нали, нещо такова или 4 см и 8 кг. Нали, ако съм ги забравил цифрите, обаче страхотен резултат имаше при него. Така, другото важно нещо, което е в Колактив 3 е лактоферина, който е като един природен антибиотик, обаче без странични действия. Той подпомага кръвотворенето, което е важно при възпаления. Защо е природен антибиотик? Ролята на лактоферина е, където има в организма свободно желязо, да го свързва и да го носи в костния мозък, за да може от него да се произвежда хемоглобин и да се зареждат червените кръвни клетки, еритроцитите. Когато един еритроцит се унищожи, защото всеки еритроцит си има определен живот, след това в един момент той се разрушава и от него изтича хемоглобина и желязото остава в тъканите и с него се хранят микробите. И затова, когато се даде лактоферин допълнително, нали, той, отнемайки желязото от микробите, той буквално ги кара да мрат от глад. А пък носейки го те са като едни камиончета, си ги представете, които към костния мозък отиват пълни с желязо, там го разтоварват и после тръгват отново да го събират из тялото. И като се напълнят, пак отиват в костния мозък. Е така. И третата съставка е единия от най-важните пробиотици, а именно ацидофилус. Така че като давате Колактив 3, не е нужно да давате ацидофилус, достатъчно е да добавите бифидус към него, за да ги има и двата важни пробиотика. Също така, Колактив 3 е ефективен и при местно приложение. Например, ако имате някаква инфекция върху кожата, може да я посипете с коластра и тя ще се подобри, защото хем растежни фактори за затваряне по-бързо на раната, хем антитела за избиване на съответните микроби там, които са.
Също така, когато има ангина, може да се сложи в устата, да се държи известно време, за да отиде да се полепи по сливиците и пак да помогне с готовите антитела. Така, следващото нещо, което може да направите, то не е задължително вече. Това е по-скоро при такива възрастни и слаби хора. Можете да дадете коензим Q10, защото коензим Q10 се нарича чудото за сърцето или искрата за двигателя на клетката. Той участва в изработването на енергия в клетките, а когато е в комбинация с хром, както е този продукт, подобрява чувствителността към инсулин на клетките и това спомага за топене на мазнини и за подобряване на състоянието на хора, които са склонни към диабет от втория тип. Има го и само като коензим Q10 за бързо усвояване под езика, мигновенно усвояване, буквално за секунди. И там се съдържа, освен коензим Q10, има и водорасли, има и някои видове антиоксиданти и така нататък. Това ви го препоръчвам да го давате, ето сега, както в момента има грип, който е с картина на много голяма отпадналост. На такива по-отпаднали хора давате ето това прахче под езика, независимо деца или възрастни, и те започват да придобиват сили. Това е изцяло действа по химичен път, но без изкуствени съставки, естествени такива хранителни съставки, които ти увеличават силата на организма. И особено тогава, когато човек няма сили. Също така не е нужно да сте болни, за да го взимате. Аз си го взимам всеки ден с цел да си поддържам в по-добро състояние чувствителността към инсулин и с цел да се предпазвам от евентуално диабет. Така, ето ви ги тези така наречените комплекс от масни киселини и течно злато с витамин D, като те могат да се дават успоредно. Един път това, един път това. И те се взимат 2 пъти на ден. Единия път може да дадете това, другия път това. И тогава, като си ги вземете двете заедно, държите си ги в хладилника и ги пиете в цялото семейство. На закуска и на вечеря, всеки да си вземе дозата. Всичките дози са написани. Те могат спокойно да се увеличават и двойно повече за известно време. Затова сега няма да ги обсъждаме тях. Който се интересува, има ги в моята книга "Здраве без лекарства", има ги, дистрибуторите също ги знаят, всеки може да ви ги каже. Какво правят те? Така, и като си имате двете шишенца и като си ги взимате успоредно, 4 човека, и те ще ви стигнат за около 2-3 седмици, така че, защото понякога се забравя, бързаш, нямаш време, и така през това време те няма да се развалят, няма да гранясат. Като се отворят, би трябвало до 1 месец да се употребят. И затова този път го препоръчвам. За цялото семейство взимате 2 опаковки от различните и си ги редувате. Единия път едното, единия път другото. И така. Какво правят те? Укрепват клетъчните стени. Укрепват мембраните вътре в клетките. Ето и тук има мембрани, вътре тия неща. Помагат за по-бързо възстановяване на клетките, които са увредени от вируси и бактерии, защото те са градивна съставка, ето за тая за клетъчната стена. Много са важни за съдовете. Това число и за съдовете на мозъка и на сърцето, това са ето тези. За ставите, тук са повече тези. За лигавиците и за здрава и красива кожа. Тоест, тези, които са в синичкото, са повече за мозъка и за сърцето, а пък тези, които са в жълтичкото, са повече за останалите лигавици. Защо трябва да ги внасяме отвън? Защото не се произвеждат в човешкия организъм. Има неща, които ние не можем да произведем. И това са, знаете, има така наречените незаменими аминокиселини, които ги има само в някои видове белтъчини, и незаменими масни киселини, които ги има само в някои видове мазнини. Водораслите са източник на всичките незаменими аминокиселини, но те се взимат в малки количества, няколко грама на ден, или 1 грам, или половин грам,
И затова ние не можем да се изхраним само с водорасли. Трябва да си ядем и нормалната храна. Човек не е направен да яде само водорасли. Но, например, преди години имаше едни Юлия и Дончо Папазови, те тръгнаха на околосветско пътешествие и те се хранеха и с планктон, а планктона съдържа водорасли в океана. Така, значи, за да имаме здрави и надежни бариери, незаменимите масни киселини. Допълнително предимство на това течното злато е, че е с витамин D. Тук съм сложил малко по-стария модел, който беше без него, но сега вече има и витамин D. Сега ще видите за ролята на витамин D след малко. Ето това е ролята на пробиотиците, които ги има в колактив 3 и ги има отделно като ацидофилус и като бифидус. Значи, пак казвам, ако взимате колактив 3, взимайте допълнително само бифидус. Виждате, защитават ни от патогени, синтезират витамини, които ние ги усвояваме, помагат за развиване на имунната система, подобряват кръвоснабдяването на храносмилателната система, производство на късоверижните масни киселини и също така те имат известно регулиращо действие върху централната нервна система. Както казах преди малко, в човешкото тяло собствените клетки са 10%, останалите 90% са микробните клетки и те се наричат микробиом. Човешкият микробиом може да бъде здрав или патологичен, в зависимост от това какво преобладава в него. Когато дадем антибиотик, той уврежда микробиома и води до дисбактериоза и оттам до патологичен микробиом. И пробиотиците са много важни полезни бактерии, които възстановяват и поддържат като цяло баланса на микробиома, а пребиотиците са самите водорасли и коластата. Те стимулират развитието на пробиотиците, демек като един вид добра хранителна среда за тях. И повишават тяхната ефективност, затова и ацидофилуса и бифидуса съдържат водорасли, в среда на водораслица. А пък колактива съдържа коласта, както и като един вид пребиотик. Изключително важно, витамин С. Ние не си го произвеждаме, задължително трябва да го вкарваме отвън. Дозите са различни, можете да ги видите, има ги на сайта, там тази презентация е на ваше разположение, на anhira.com. Важното е, че когато човек е болен от някакъв вид вирус и не си вкарва витамин С в организма, все едно, че неговите бели кръвни тълца са като войници без оръжие. Затова, когато сме болни, е хубаво да пием определени сокове, които са богати на витамин С, а най-добре е да си вземаме добавка с витамин С. Една такава добавка е ето тази на Аквасорс, казва се Super Berry Power. В нея витамин С е от естествен произход и е комбиниран с някои други неща, естествени антиоксиданти, без опасност от предозиране. И това е с цел укрепване на имунитета. Начинът, по който е съставено. За този продукт имаме отделна лекция някога. Сега не искам да навлизам в подробности, че времето напредна, но ви го препоръчвам. Също ви препоръчвам и липозомен витамин С да си взимате. Има го в аптека Вита, там има описание какво представлява. Витамин Д. В момента, в който падне слънчевото греене, т.е. през есента, витамин Д вече не се произвежда в кожата и постепенно се стига до хиповитаминоза и това отслабва имунитета и предразполага към вируси. Затова трябва да давате на децата си задължително витамин Д и вие да си взимате задължително витамин Д. По света го добавят в млякото и в някои други неща, които се продават. В България не е още точно така. Почти няма хранителни източници на витамин Д и затова е правилно да се взима като добавка през зимата задължително. И периодично да си измервате нивото. Това го има в моята книга "Здраве без лекарства", може да прочетете там. Имаме два продукта с витамин Д. Единият е този органичен витамин Д, който е на базата на гъби, които като се
огреят като се осветят с ултравиолетова светлина, почват да произвеждат огромни количества витамин D. И другия е на базата на пак така от растителен източник, добавен в течното злато с много добра усвояемост и двата вида и ви го препоръчвам. И трябва да се поддържа едно ниво на витамин D, което от време на време, като се взимате кръв, изследвайте си го, за да знаете къде сте. Ако ви е ниско нивото на витамин D, със сигурност ще боледувате повече. Точка по въпроса. Ето тук имаме една програма, която аз я препоръчвам след като човек е взимал антибиотик. Да вземе едновременно Start Easy програмата, която е водорасли, ензими и два вида пробиотици, с Colactiv 3 и с ето това, което е течното злато, с витамин D. Защо? За подхранване, за възстановяване на микробиома и за по-добро усвояване на храната, с пасивен имунитет, с по-здрави лигавици и така нататък. Това вече го говорихме. Ето е програмата Здраве без антибиотици, която препоръчвам на абсолютно всяко дете. Основата на тая програма или така наречените три текита на здравето, това са зелената енергия, Colactiv 3 и масните киселини. Деца, възрастни, стари хора няма значение, за всички е добро. И тук вече дозите варират в зависимост от това доколко хората имат нужда, може повече, може по-малко. За такива хора, които са още по-кекави, тогава да се добавят и пробиотиците, да се добави органичния витамин D, също така витамин С, коензим Q10. Освен това имаме и други неща, които може да се взимат. Как да се снабдите с тези продукти? Те са продукти, които се продават на принципа на директния маркетинг или директните продажби, т.е. от човек на човек. Всеки, който желае, може да си ги купи от някои от съществуващите дистрибутори. Това са хората, които са ви поканили на нашата среща. Но по-добрият вариант и много по-насметка ще ви излезе, като се включите в Aquasource, като си имате собствен номер. Той се води дистрибуторски, все едно, че сте дистрибутори за себе си и за своите близки. Искам да подчертая, това не ви задължава с нищо, но пък ви дава правото да ползвате отстъпки и да ползвате най-различни промоции. Ето сега, например, вчера и днес течеше една промоция, който си вземе 3 кутии с водорасли, добавят допълнително по 20 капсули към тях и освен това подаряват един витамин D. Много изгодно, много добре, нали, с много добро съотношение цена-качество. Така че заповядайте в нашия екип, за да се включите в Aquasource, обърнете се към този, който ви е поканил, той ще ви обясни точно как става и също така ще ви каже каква е най-изгодната промоция, която има само единствено при включването. Освен това, тук е момента да се изрекламирам и аз се занимавам с всички тия неща, хомеопатия, астрология, мрежов маркетинг, суперхрани, финансова грамотност. В нашия център това е един телефон, който, ако желаете да се обадите на него, ще попаднете на моя син, значи трябва да го оправя и това, защото нещата се променят в живота. Благодаря ви за вниманието. Сега, ако имате някакви въпроси, можете да ме попитате. Аз мисля, че бях доста ясен и изчерпателен. Вероятно, повечето пъти въпросите са: моето дете има еди какво си, как да му помогна. Такива тип частни въпроси можете да ми ги задавате, като ме хванете по телефона. Някой път не вдигам, защото нали, имам си работа, пациенти и така нататък. Ако не ви вдигна, просто имам на един телефон друг Viber. Аз ще си напиша телефона тук ще ви го изпратя като... Чакайте да видя как да бъде, айде по-добре така и вие да си го препишете, ако искате. Така. Но всичките, които са ви поканили, ми знаят телефона, така че
през тях можете много лесно да... Аз тук само ще ви го напиша за тия, които сте най-такива нетърпеливи. 0888 540 442. Ако имате някакви други въпроси, сега е момента, можете да си оглушите микрофона и да ги зададете. Ако не, благодаря ви за вниманието. Аз имам един въпрос, който Надам ме помоли да го... Давай. Питаме, с тестарен грип се появява остро неврологично възпаление, което се появяват болки неврологични в гръдния кош и между ребрите. Това е от грип. И така ме боли все едно са ми натрушени ребрата, болката е остра и обхващаща на целия гръден кош и така на моменти на локално място, болката е пулсираща, сега пие магнезий, милгама-Н, но има още много голям дискомфорт. Какво бихте и препоръчали? Не мога да ви препоръчам така, защото по принцип хомеопатичните лекарства, които аз използвам, те се предписват след лична консултация, защото за всеки един човек е различно. Обаче със сигурност и препоръчвам, понеже става дума за нервната система, течното злато, водорасите афа и супер антиоксидант. Тези три неща. И също така, винаги където има болки, там има някакъв вид разрушаване на важни неща. Също така, затова препоръчвам куркума комплекс и супер антиоксидант. Но пак казвам, възможно е това да се дължи на различни причини и трябва да се види какви са. И така. Добре, благодаря, ще предам. Айде. Пожелавам ви да бъдете здрави. Аз пак искам да се върна към моята история. Аз имам 4 деца и 3 внучета. Сега живот и здраве четвърто на път. И всичките тях ги подкрепям и ги поддържам с тези продукти, включително и моята снахичка, която тя си има там някакви бъбречни инфекции. Също ги взимаме. И в нашето семейство антибиотици не се дават. Най-големия ми син е на 36 години вече. Даже повече. Най-малкият ми внук е на 2 годинки. И така смятайте по средата. Нали? Нито един от нашето семейство не приема антибиотици. То дълги години. А пък аз като съм бил преди това, преди да се запозная с хомеопатията и с аквасорс, за мен антибиотиците бяха почти ежедневие, пак казвам. И те доведоха до много сериозни проблеми със здравето. И затова за мен сега това е като един вид лична мисия, още повече, че ми е и източник на доходи, но това ми е моята лична мисия, нали, да будя хората, да им обяснявам, че това не е добре, когато взимат антибиотици. И особено на децата, защото да нямат тия проблеми, които аз ги имам, които съм ги имал и преди години. Това е такава много дълбока тема. Знаете ли, хората не се замисляме какво ще се случи след 5 години. Някои дори и след година. Някои дори и утре не се замислят. Казват, нека да доживеем. И наистина е така. Обаче живота е дълъг и той като един маратон, той не е спринт. И нещата, които правим с нашите деца, може да им се отразят тогава, когато станат на 50, на 60 годишна възраст. Давам ви следния пример с мене. Моят баща получи катаракта, но той я получи на 70 и кусор години. И го оперираха тогава. А пък аз се оперирах от перде на окото, нали? Това е катаракта. Аз се оперирах от перде на окото на около 60 годишна възраст. Защо? Причината е в начина, по който съм живял. И то в началото на живота си. Защото през последните години аз живея сравнително доста
по-здравословно. Нали? В смисъл не взимам лекарства, взимам хранителни добавки и така. Но нещата, които са ми били заложени едно време още като дете, те започват да се появяват от една възраст нататък. И затова не си мислете, ще му дам антибиотик и готово, нали? Нека да ходи там, защото да не ме уволнят, защото аз не мога непрекъснато да седа вкъщи и да го гледам детето. Нали? Това нещо няма да доведе детето до добро. Докато нещата, които обсъдихме преди малко, вярвам, че ще ви бъдат от голяма полза. Това е. За да се включите в нашия екип, просто се обърнете към човека, който ви е поканил на този вебинар и включването, пак казвам, не ви ангажира с нищо, не сте длъжни да продавате, не сте длъжни да пазарувате, за да си запазите правата за отстъпка, дори веднъж в годината да сте си напазарували, правата ви стоят. Но нали, не е това целта. Целта е човек да ги взима продуктите редовно. Както при всички хранителни добавки, така и при суперхраните, за да имаме резултат, трябва да мине известно време. Обикновено първите така по-стабилни резултати се виждат след третия месец непрекъсната употреба, а пък вече, когато човек ги е взимал в продължение на една година, той си дава ясна сметка колко му е различно здравето в сравнение с предишната година. И тогава вече като теглите чертата и се оказва, че сте на плюс. Защо? Защото вече не давате пари за антибиотици, за ходене по доктори, за такива неща. Сега, тук има една друга страна, която аз умишлено не я включвам в този вебинар. И това е, че някои деца не могат да се оправят само с суперхрани и с хранителни добавки, защото при тях трябва да се намесим с хомеопатични лекарства, с детокс терапия. Нали, има си специализирани такива протоколи. За такива деца аз съм на разположение да се консултират с мене и да им дам съответните лекарства. Но това може да бъде тема на един друг вебинар. Тоест, ако вашето дете е по-кекаво, винаги е за предпочитане да го заведете на хомеопат. Доста от водещите хомеопати в България използват и тези продукти, така че ако те ви ги препоръчат, нали, ще знаете, че сте в добри ръце. Това е. Благодаря ви много за вниманието. Пожелавам ви да бъдете здрави всичките. Петър, извинявай, удобно ли е да кажа нещо? Удобно е, разбира се. Да, здравейте на всички. Понеже доктор Найденов каза, че неговият най-малък внук е на 2 годинки почти, всъщност това е нашият общ внук. И аз много ми се прииска да споделя с вас най-скорошната история. В четвъртък нашето внуце Лазар, който е на годинка и 8 месеца, беше настинал с сополия и температура 39 градуса, кашлица лекичка и отпадналост. Започнахме да му даваме по 7-8 капсулки коластра, зелена енергия, както и есенциални масни киселини, тъй като аз пряко участвах в този процес. Разбира се, той е витамин D и бифидус. Днеска е понеделник и нашата дъщеря Богомила каза, че той е напълно здрав, но освен това да вметна, че, както доктор Найденов казва, това е нещо, което трябва да се... Това са супер храни, които е хубаво да се взимат постоянно, за да може да бъде имунитета и здравето на високо ниво. Нашето внуче ги взима всъщност още от отробата на майка си и започнахме да му даваме тези супер храни под ръководството на доктор Найденов, неговия дядо, още от 5-тия ден на раждането. Започнахме с пробиотиците, есенциалните масни киселини, коластра, зелена енергия, афа. За щастие до момента той почти не е боледувал, но когато се е случвало там някакъв грип, вирус или настинка, аз ви казах четвъртъка вечерта, петък, събота, неделя, то прекъсна. Явно би свърлиха. Но се записи. Нищо, всичко е наред. Да, тук ли е, да. Исках да кажа, че в крайна сметка той от 5-тия ден, не седмица, не месец, от 5-тия ден взима тези продукти, защото най-важното нещо е да се подсилва имунитета и да се държи на високо ниво, за да имаме добро ниво на здраве. Хубавото е, че и майка му, нашата дъщеря Богомила, тя ги взима от 12-тия ден от раждането си.
И идеята е наистина всеки ден да се вкарва хубав бензин, добър бензин, както добър бензин в колата, така и хубава храна в нашите клетки и нашия организъм. Да, резултатът е на лице. Днеска бях много щастлива да разбера, че понеже събота и неделя не бяхме в София, че всичко с нашия внук е наред. Той е напълно здрав, жизнен, енергичен. Буквално за 3 дни органичен витамин С с плодова енергия, пак казвам, есенциалните масни киселини, зелена енергия, коластра, бифидус. Това е. Това е, което искам да споделя. Да, това е факт. Бързо се възстановяват децата. Сега тук, понеже го каза това, да добавя съвсем малко още нещо. Не дейте да очаквате, че децата ви ще спрат да боледуват. Те трябва да боледуват, за да си подсилват имунната система. Това е за тях един вид като някакъв спаринг партньорство. Нали? Като тренировка за имунната система. Просто идеята е, че те като боледуват трябва да се оправят самостоятелно, а без да им давате някакви такива патерици като антибиотиците. И то със съмнително качество. Така че детето ще продължава да боледува, но няма да му давате антибиотици, ще наблягате на по-големи дози от тези продукти и тогава след време ще се окаже, че за същите пари, които иначе бихте ги дали за антибиотици, вие ще си имате едно много по-здраво дете. Докторе, здравейте, Вилие. Да кажа и аз нещо. Да, Вили, казвай. Моя син, нали, с... Втория път вече успяхте без антибиотици. Така, няма да говорим за свекърваме, сега ще говорим за вас. Така, моя син се разболява в събота вечерта, вдигна температура, разбира се, звъннах на доктора. Доктор веднага ми каза с каква хомеопатия да го чуваме ли се? Чуваме се, да. Да го пресека, също така с шуслерови соли за сополките и сме ги започнали. На следващия увеличих коластрата с зелената енергия до 8 таблетки. Нали, ние не можем да ги пиеме с вода, но аз му ги с принцовка му ги вкарвам в гърлото. Увеличих таблетките, увеличих си всичките неща и той просто изкара една нощ, ето така. Дори не успя да дигне над 38, на следващия ден беше като чисто нов, така че искам много да благодаря, че вярвам в тези неща, защото и аз имам моята лична история от август месец, нали, с червата и всички други неща. Искам да кажа на всички хора, че това са неща, които наистина работят, страхотни са и ги препоръчвам с голямо желание за хората, които искат да вървят напред по този начин, защото наистина има големи резултати и не само добавките, шуслеровите соли, хомеопатията и наистина, ако някое детенце има проблем, просто да се свърже с вас и да продължава напред по най-добрия начин за своето дете. Така че моето детенцето ми е вече здраво, добре и след 2 дена боледуване на 3-тия ще ходи на градина. Така че аз мисля утре да го засиля с 300 натам, защото наистина нито сопола му продължи да тече, вкача, играе, пее, танцува, така че няма работа вкъщи, отива на градина пак. Много ви благодаря, много ви обичам и всички млади хора трябва да вярват в това нещо и да им предадем нататък тия ваши знания и все повече хора защото се раждат млади хора, млади майки, които са неопитни, не знаят и нашата функция е точно да помагаме на такива хора, за да се справят с алтернативните методи, холистичната. Може да кажа. Спирам да говоря, да. Благодаря ви. Много хубаво и много точно изказване. Да направим сравнение с предишния път. Нали? Предишния път не устискахте и дадохте антибиотик. Обаче ти продължи да си даваш упорито от нещата на Аквасорс и сега вече при следващото се справихте без антибиотик и така постепенно. Железене, да. Много съм доволна. Наистина. Добре. И да, обичам ви, целувам ви, благодаря на всички, които се включиха. Аз просто съм много развълнувана, защото виждам ефекта и съм супер щастлива. Точно така, да. Много. Радвам се. Много се радвам. Аз за това работя всъщност, защото И знаете ли, получава се като един вид, един женски интернет, нали? Защото вие сте много по-общителни от нас. Аз мога да си седа и да си мълча с години. Обаче, благодарение на вас, майките,
нали, една с друга, като ето Цвети в това отношение, тя има много голям опит вече, защото Боги е вече на повече от 20 години. И тя на толкова много майки е помогнала до сега. И не само това, извинявам се, още веднъж ще те прекъсвам за последно, просто и аз също съм развълнувана и наистина човека и няма търпение да сподели. Аз съм майка на ние с доктор Найденов, имаме дъщеря Богомила, казвам се Цветина Асенова, тя е над почти 22 години и до момента не е взимала антибиотик, единствено си позволи да вземе аналгин, когато роди преди година и 8 месеца секцио и понеже в нейния живот тази тема не присъства, спомням си, че аз и Петър пътувахме към болницата да видим дъщеря си и бебето. Тя ни се обади да попита дали може да вземе аналгин, тъй като имаше главоболие от секциото. Тоест, нали, най-важното е, че ние създаваме и много стабилна култура по отношение на здравето в нашите деца и в нас самите. Това е безценно. Аз научих тези неща от доктор Найденов, когато бях млада. След това, когато си родихме нашата дъщеря Богомила, ние го предадохме. Още нямаш 50, как? Нямам 50, нямам 50, за щастие, все още. Но хубавото е, че ние научихме и нея и тя предава това нещо на своето дете. Да, и това е безценно. И последно да кажа една шега. Преди 6-7 години, когато нашата дъщеря, на мен и доктор Найденов, беше на 17 години в пубертета, нали, по-опърничава и по-особен период, тя един ден ми се тръщна и ме пита: мамо, аз до кога трябва да продължавам да пия тези зелени и бели? Защото ние всяка сутрин добро утро, 2 зелени, 2 бели, 40 капки емъка. Нали? Това е нашия поздрав. И тя тогава... майка сутрин и така ще за дълго време просто. И така съм вече от 22-3 години, нали? И тя тогава ми каза: ама мамо, до кога трябва да ги пие тия 2 зелени, 2 бели, 40 капки емъка и 2 аф и 2 бифидоса? И аз казвам: аз съм здрава, нали, ми казва тя. И аз в първи момент не е лесно да се спори с пубертет и тинейджър и ми хрумна: ама всъщност ти, маме, точно за това си здрава, защото както си родена, взимаш по 2 зелени, 2 бели, 2 коластри и така нататък. Моето послание към всички майки е: ако искате наистина да бъдете щастливи и спокойни майки, родители и бащи съответно, нали? Много е лесно. Просто профилактика, имунитет. Превенция, профилактика, имунитет. Това е. 2 зелени, 2 коластри, 2 афи специално. Точно така. Да, точно това е. Пожелавам успех на всички. Аз като една щастлива майка и много щастлива баба, защото, нали, човек да бъде здрав сам по себе си, отделно, нали, децата му и поколенията му. И най-важното, отново казвам, да се предаде идеята за хигиена на здравето, за култура в здравето е много ценно. Аз сега виждам как тя, която ми се противопоставяше, прилага същите методи, на които ние научихме с доктор Найденов, и резултатът е на лице. Просто, преди малко Вили каза, че обича доктор Найденов. Да, мога да кажа, че той е нашият гуру, нашето светило. Аз съм късметлика, че познавам този човек от толкова години, когато нямаше хомеопатия в България. Нали, той я въведе, нямаше шоселовите соли, не бяха толкова известни, капките на Бах, прекрасните суперхрани на Аквасорс. Аз имах шанс да науча това преди години, но имах и абсолютно, не би го нарекла смелост, имам винаги и съм имала афинитет към природата и към тези неща, да го приема, да го приложа и сега уверено да кажа, не на теория, на практика, да, това работи. Така че благодаря безкрайно. Да, безкрайно. Айде, и аз така. Айде, мили дами, продължавайте да просвещавате хората около себе си. Аз ви благодаря, че помагате за това, да направим така, че в България да има още 1000 здрави дечица, които да не зависят от антибиотици. И до следващата ни среща. Да. Аз съм положение. Знаем. Добре. Хубав ден желая. До многото ни следващи срещи. И аз хубав ден желая. Чао.